да изясним за Макрон някои неща. Добро утро, уважаеми господин президент, уважаеми скъпи гости от Automotive Cluster, скъпи журналисти, скъпи официални лица. Нека се поздравим в тази сутрин с един голям успех за българската икономика. България се появява на картата на Automotive индустрията в Европа. Както господин Станиславов спомена, числата, които постигаме у нас, са вече впечатляващи. Няма сегмент на автомобилната индустрия, който да не е представен у нас. И това показва, че България има огромно бъдеще. От страна на българската администрация ние разпознаваме Automotive индустрията като една от основните водещи индустрии, които ще създадат растежа на българската икономика в близките години. За целта българското правителство е готово да поощрява сериозно, с всички средства, които разполага, развитието на този клъстър в България през идните години. Било то през Закона за насърчаване на инвестициите, било то през развойна дейност. Искам да споделя нещо изключително интересно, което е и от интерес за широката общественост. По разбираеми причини, ние като общественост сме фокусирани върху привличането на големи, видими инвестиции у нас. Завод за коли, завод за камиони, големи, масивни неща, които се виждат. Но Automotive индустрията има и друг аспект, умен аспект, който се забелязва по-трудно, но води до много голяма добавена стойност. Преди няколко седмици при нас дойде японска компания в Агенцията по инвестиции. Тази японска компания вече има заводи за производство в Сърбия. Те дойдоха при нас не защото искат да произвеждат, а защото искат да правят развойна дейност в България. Да правиш развойна дейност някъде означава, че оценяваш интелектуалния капацитет на държавата, оценяваш човешкия капитал и разбираш, че на това място ти можеш да създаваш нови умни продукти, които да движат твоята индустрия в бъдещето. Ето това е истинското място на България във всяка една индустрия, особено в Automotive индустрията. Бъдещето на Automotive е изцяло умно. Тя ще се електрифицира, тя ще се дигитализира. Всички превозни средства на бъдещето са подвижни компютри, които се задвижват от зелена енергия. Така че бъдещето и на хардуера, и на софтуера в този сектор ще става все по-умно и ще изисква все повече от тези български инженери, които с такава гордост създаваме у нас и искаме да си привличаме обратно в България, откъдето и да са те по света. Приветствам този форум днес и ви призовавам. Работете с вашите доставчици, с вашите клиенти. Разказвайте историята на България и нейния успех до тук, като магнит за Automotive индустрията, за да можем да привличаме все повече от тях на наша територия. Благодаря ви и успех!